Добре, ами аз храня екип черешка, който така, с две череши ми предлага след. Само ще моля истина да спазваме времето. 5 минутки, 3 минутки за жури. Добър вечер, казвам се Тони, това е моят съотборник и приятел Тонко, като чухте. Значи нашата идея е да осъществим добро взаимоотношение, пряка връзка между граждани и административни служби, в което да улесним по-добре нашата среда за живот. Чрез което направихме една анкета, едно проучване, за да видим как реагират гражданите на град Враца, която гласи на първия въпрос, който бяхме, на въпроса сигнализират ли случаи на нередност, 53% от тях бяха отговорили с да. Един друг въпрос, който беше изпращали си сигнал до общината за някакви нередности, 46% не. Третия въпрос, кога подавате сигнал и един от най-отговорените отговори беше отчитат сигнала като получен, но не предприемат действия по него. Въпросът беше кога подавате сигнал. И четвъртия въпрос, бихте ли искали, когато ви се налага парична глоба, да изберете кое перо от бюджета да отиде? И с отговор да, 81% бяха отговорили на всичко това. Както може би не се видя много добре в диаграмите, въпросите, които зададохме, може да върнеш само на първата. Да, в случай на нередност, голяма част има хора, които сигнализират. Също така другата голяма част от тортата е тези, които не знаят към кого да се обърнат. Докато когато питаме изпращали ли сте сигнал в общината, имаме голям процент на хора, които също искат, но не знаят как. И хора, които не са пращали това, с тук правим следния извод, че може би доверието в самата община не е толкова голямо. И когато подаваме сигнал, най-голяма е дяла на тези, които отчитат сигнала като получен, но не се предприемат никакви действия по него. Това нещо поражда едно недоверие към самите институции и понеже хората нямат доверие в тях, че когато подадете сигнал, ще бъде работено по него и въобще ще бъде отразен, хората спират да подават такива сигнали. И за това нашето решение е приложение, което да бъде мобилно и чрез сайт. Като това приложение всеки може да изпраща, да сигнализира за нередност и да дава предложения към съответните институции, които пък от своя страна, примерно когато има някаква нередност, да може те да бъдат обявени нарушителите и след като бъдат обявени да могат да посочат, ако разбира се приложението е уловило обявения, да могат да предложат къде да отидат неговите пари от глобата. Като в момента сме обмислили на Прима Виста два варианта. Едното е дали да изберат точно в кое перо от общинския бюджет да стане това нещо. Другото е самите граждани през приложението да гласуват за някакви такива местни инициативи. Примерно решаваме, че тази година ще са 6 инициативите, примерно за ремонт и поддръжка на футболните игрища в града или пък на баскетболните кошове и така нататък. И съответно всеки може да избере коя тази инициатива да подкрепи след като бъде купен, когато си плати главата. По този начин разбираме нали, къде отиват парите и въобще взето е нали, основната схема, тук сигналите и предложенията, които идват от гражданите и нали, ще може да се дава обратна връзка и да съответно сигналите и предложенията, ако е работено от тях и наистина е свършено нещо, да има нали, такава секция вече, те преминават като похвали, нали, като нещо свършено. И така ще може да измерим ефективността на местните власти. Съжалявам, обаче ограничението по времето не ми позволи да обясня
Давай, повече ще се радвам. Ако имате някакви въпроси, за да мога да уточня. Моля, уважаемото жури. Благодаря. С Дудъл в интернет опитахме се да направим анкета нали, офлайн в село Кравдър, но не се получи. Анкетата иначе пуснахме на собствените си страници, както и в има две групи в интернет, може би някои от вас ще шенуват, които са специално за сигнали и предложения до кмета и общинския съвет. Да, точно така. И идеята ни хрумна от там, че има постоянно сигнали и предложения, които стават най-малкото видяни. Дори ако някой бъде видян, те просто се гледат селективно. И не може да се направи като нали, точна статистика, когато сигнал е даден като отделно предложение или сигнал, докато тук ще може нали, да видим какво е процентното съотношение на свършена работа. Добър, много ми хареса вашата идея, особено в частта с, с въпроса къде да взимат парите от... В този начин гражданите участват. Участват реално. Да. И могат да ги пращат различни перал, след това могат да подкрепят различни каузи. Също и да това, дават и своите предложения. Предложения къде да отстават. Точно така. Освен това, това накрая в превръщането в похвали е особено интересно, така и мотивиращо. Така че идеята е много добра и бих посъветвала на разработете я и каквото е нужно, то колегите предполагам, че ще ви подкрепят, да ви подкрепим. Благодаря. Само едно нещо, което ми идва на Чарли Крумза. Начинът с автентичността на самите сигнали, се имате ли някаква представа как ще се случва? Еми да, те ще се филтрират, също така може да се гласува кои сигнали да бъдат приоритетни. Тоест вие веднъж, когато сте се регистрирали в това приложение, някой дава сигнала и примерно други граждани, които също са в приложението, примерно могат да му дадат палче или палче надолу, всъщност на одобрение или неодобрение. По този начин ще може да се приоритизира, защото вероятно, ако има примерно 1000 сигнала, не на всички ще може да бъде обърнато внимание веднага. Да, това много вредно. А не мислите ли, че с тази програма ще има много повече сигнали и още ще падне изпълнението им по схема? И това да, че принципът е по-добре. В смисъл, колко повече сигнали, толкова може би повече ефективно ще има в самия град, ще се работи, ще се гледа повече на, ще се обръща повече внимание към това. Аз също мислех, че може би не за всеки сигнал необходимо, примерно някакъв общински служител или някаква такава фирма, която изпълнява комунални услуги, да се вземе с него. Мисля, че по този начин може да се стимулират и самите граждани, както Меди примерно каза, тя е дала сигнал, че люката ѝ е скърцала и е трябвало да се смажат. Да. И помежду другото, наистина отреагирах, обадих се в 11, на обяд беше преди 3 години. Казах, че ако няма някаква реакция веднъж, защото виждам хората, които се отбеха се, че цял ден са там в парк, обаче това не се променя, драгни всички. И казах, че ако няма обратна връзка, до 3 дни пак ще се обадя, до 5 часа бях сама. Да, и мисълта ми е, че по този начин, като се направят сигналите публични, може и, примерно, някои граждани да се вземат от тези сигнали. Примерно, да помогнат. Да. И другия вариант, когато дирате измерение, да си наймете адвокат вече да си услужи обикновено на клиента, че ще трябва да кажа. Може и там. Да, следващата стъпка. Да не могат да ги игнорират. Не, но идеята е много добра. Да, и това е много добро, да може да се разбира по-важно. Има много за приложението. Аз мисля, че няма повече процедури, или имате нещо, което обратно въпроси? Няма. Yeah.